Като ме питат какво правя, когато съм в стрес. Разбира се, че вкарвам и всички около мен в стрес. Иначе как да издържа сам на този стрес? Мамо, животът е твърде кратък. Не отлагай мечтите си. Купи си обувките, които много харесваш. Тате, животът е кратък. Не отлагай мечтите си. Веднага отиди и си купи онази кола, която толкова искаш. Сякаш съм дошъл на този свят, за да изхвърлям боклука. Всички ядат и се отдръпват. Ако не ми дадеш бисквитка, ще крещя като пожарна. Без мляко, без мир. Аз съм бебе, затова всички се чувстват много удобно да клюкарят около мен, но ако проговоря, всички ще се объркат. Аз приличам на татко ми. Аз приличам на... Ние сме бебетата, които представят флага на България. Мислиш ли, че ще ни харесат? Разбира се, че ще ни харесат. Ние сме тяхното бъдеще. След тях сме ние.